А след това самата Труди отива в полицията и иска номера на Чарлз, под претекст, че има отново работа за него. И така няколко дни по-късно Чарлз получи обаждане от човек, който му се представил като Джон Роджърс. Той му е казал, че има транспортна фирма и му трябват шофьори, а номера му е взел от Стив. Казал му е още, че ако иска да дойде, за да види фирмата, в която ще работи, самия той ще му плати билета. И изглежда, че Чарлз се е съгласил, защото няколко дни по-късно е изчезнал. Завинаги. Разследващите по-късно открили, че такава фирма първо не съществува. Второ, когато разпитали Стив за изчезването му, той казал, че не знае абсолютно нищо и че не му е давал номера на никого. И колкото и странно да звучи, човекът, който му е продал билета на автогарата, се казва Джон Роджърс. Следвал затишие. 3-годишно затишие. Докато един ден човек на име Тони не се е обадил на човек на име Гари. Той му казал, че трети човек от Флорида му е дал $5000, за да убие Тони, за да може да отмъсти за починалата си дъщеря. Казал му е още, че след като изпълни поръчката, ще му даде още $20,000. Гари му предложил, вместо да го убие, да му даде $10,000 и така хем един ще живее, хем другият ще си вземе парите. Първоначално Тони се съгласил, но веднага след като затворил телефона, се обадил на полицията. Гари бил задържан, но когато бил разпитан, той не казал абсолютно нищо. Не отговорил и когато го попитали за Стив, нито пък реагирал, когато му показали негова снимка. Но трябва да се знае, че към този момент в Флорида не са били много хората, които са искали да отмъстят за дъщерите си. Първо. Второ, не всеки е можел да си го позволи финансово.